Спомените не миришат, просто мирисите си спомнят в теб. Винаги, когато цъфнат липите, си припомням детството до охлузеното ти коляно. Там протече, там потече и от тогава не спря да вали. А може би те е страх от вкисването, от ферментацията, от сюжетиращото опиянение, от съсипията на бездънието, от нощта. Тъмнината е чаша с неразпознаваема течност. Плуваш и опипваш с уста. И в една прекалено възбудена сутрин отхапваш от чашата и чакаш сенките. Нищо от жълтеещото лято, в което гледахме залезите през слънчеви очила, за да не почервенеят зениците ни. Нищо от тинестата шума на позлатените ми пръсти. Нищо от прахта и водата, слепени по кожата, от гнездата на гълъбиците, които снасяха в скутани. Нищо от миражите за маслини и вино, от раздялата, умората и капките дъжд по стъклото на влака. Нищо от писането на коляно, рисуването на гръб, нищо от прибирането от облаците от стария кристал, нищо от обятията на фотографиите, от мокрите проявявания, нищо от гларуса, който яде риба от ръката ми, от полета му към мен, от клюна му, от бинта и удоволствието от музиката и дълголетието на мига. Нищо от жълтещото лято и тинестата шума на залезлите ми пръсти. Нищо не си спомням. Понякога броя стъпките си на сън и се питам, защо винаги се събуждам на едно и също място. Изправен внезапно сред тишината на съня, изкачам в коридора и съзирам себе си в огледалото и всички мои сънища заплетени в танц около силуета ми и чувам някой казва, в това огледало ще виждаш сънищата си винаги, когато няма кой да запълни липсите и празнотата. Събуждам се и скачам в коридора, майка ми бърше огледалото с влажна кърпа, усмихва ми се и казва да се вижда по-добре. След това изчезва и аз си давам сметка, че оставила прахта на времето и на собственото си тяло по повърхността му и вече нищо не се вижда. И преставам да сънувам, и преставам да се будя. Реших да преместя стария компютър от бюрото си да освободя място за лаптопа. Когато вдигнах монитора, видях дебел слой прах и миг преди с парцала да го пратя в небитието, осъзнах, че е започнал да се напластява много преди майка ми да се превърне в купчинка прах и да спре отчаяно да ми повтаря: «Емче, почисти си стаята, маме». Когато се прибера от чужбина, забравям да чистя, готвя, подреждам. Обграждам се с книги, вестници, списания и като на бърз кадър си набавям парчетата с мисъл, изгубени от предишните отсъствия. Никога не ме питай къде съм бил. Горих мравки с кибритени клечки, гънеха се като косми пред очите ми, ставаха на точки и на въглен и после вятърът ги отнасяше. Сега се прибирам, остави прозореца отворен, за да излиза пушекът. Ако дойдеш в твоя дом, който зе е отворен в мен, ще затворя вратата и ще ти дам ключа. Ще ми кажеш ли какво е да си отвъд? Букви да изпълват тялото ти, гърмящи змии без език, скитници на самотата. Какво е да повтаряш мантри на мълчанието, да се плезиш навътре, да засяда езикът в гърлото ти, да се давиш от присъствие и липси, да си малка, но да не можеш да си го позволиш. Ще ми кажеш ли какво е да сдържаш любовта си, разкъсана от себе си, излязла извън границите на аза и връщайки се в него с кимтейки да слагаш грима си всяка сутрин, за да прикрие умората и тежестта на слепите часове? Ще ми кажеш ли? Ще ми кажеш ли, че обичаш ръцете ми, гласа, очите, устните ми, че ме има някъде сред буквите, оплели диафрагмата ти? Ще ми кажеш ли къде да те търся, когато слепите часове не прогледнат и сред тази гора няма друг грим, освен прахта от клоните по миглите ти? Ще ми кажеш ли, че отвъд е по-добре от тук, че пътеката е лапидарна и никога няма да стигне до теб, че си разнесена от вятъра и тъгата, натежала от умората на следобеда и примамливия уют на зимната къща? Ще ми позволиш ли да ти кажа две прости думи, които се спояват от устните, защото са свикнали да ги следва мълчание? Балканите са балконът на Европа. На него понякога излизат европейците да се порадват малко на гледката, преди отново да влязат в подредените си стаи.
Берлин, Фридрихштрасе, 2009. Тук не е като там, а там не е като никъде. Връщам се всеки път през себе си, като през гара, отдавна загубила някогашното си значение. Вечер залепям непознати имена на вратата на спалнята си, след това си лягам с сдържано любопитство под клепките, в очакване някоя нощ да се разпознаеш по името и да влезеш без да чукаш. Любовта на чужд език е като писането. Изненадваме на всеки ъгъл около устните, който докосвам с пръсти, после потъвам в непознатото тяло и схрусквам всички чужди съгласни с лекотата на смъртта. Една туркиня ми каза: лошите стихотворения са част от тебе, както самотата е част от любовта. За да издишаш, трябва първо да поемеш въздух. И в мълчанието на пълните гърди се съдържа бъдещата експлозия на освобождаването, където твоят въздух се смесва с този на любовта и предвкусва смисъла и вечното. Вдишай, издишай, вдишай, издишай. Въздухът винаги е друг, но гърдите винаги са твои. Красива си, като запалена цигара, като издишване, като слънчево затъмнение, като разпятие. Отлепям се. Устните ми останаха по филтъра на цигарата. Целуни ме. Искам да ти напиша стихотворение, в което се разхождаме из нощна София, под дъжда и уличните лампи, пеем I'm singing in the rain, опити от вино и носталгия по бъдещето. Вече по-малко ме боли, но сякаш тежи повече. Обичам, когато гледаш телевизия, гола, току-що изкъпана върху белия чершаф, да целувам местенцето между окото и носа, надолу към устата и брадичката. Може да не знаеш, че съм в теб, но мен ме има. Забрави си шнолата в джоба на сакото ми. С нея съм защипал нощта и уханието на косите ти. Съвсем в края, където с едно натискане на определено място отскачат зъбците и освобождават материята, съм прибавил и себе си. Пусни ме, когато имаш нужда от въздух. Ако вляза в теб като буква, бих искал да съм Ж. Да разтворя пипала в тялото ти и като пайжина да прихващам всички твои бягства. Навътре понесени камбани. Удрят се глухо в органите на тялото, притаяват звука, безшумно отекват в памета на тъканите и само ти, която разсъвлече обвивката и допря ухо до сърцевината, можеш да чуеш ехото. Ще напиша стихотворение, което ще завършва с "Посрещни ме с хляб и плодове". Ще пристъпвам към него бавно, като в църква, с широко отворени очи. Ще коленича пред олтара и ще мълча, защото олтарите обичат погледите и тишината. А когато изляза, ще си купя хляб и плодове, ще седна на една пейка и ще закръщя. Все по-отшумели са зениците ти, все по-червени стоновете, които текат между зъбите ми, между твоите. Разлиствам бедрата ти, поемам с лице пеперудите, пърхането им оголва устните ми, с които чета сказанията. Не помня проклятието, защото памета ми е мрежа, препълнена с насекоми и неми филми. Следя се отвътре, проследявам гънки и трептения. Сухожилията обтегнати и изветрели, клапите разполовени. Наблюдавам се, не се познавам и за да се науча да се виждам, ти изпращам филма. Не плаче пред хората, не се оплаква, не мълчи на масата. Не говори за себе си, не припада и не вика бърза помощ. Не отива на психоаналитик, не реже вените си, не се драматизира, не престава да работи, не потъва в алкохол. Не се подава на отчаяние, не имитира щастие, не се смее изкуствено, не премълчава нарочно, не изпитва агресия, не изпитва жал, не отказва цигарите, не променя себе си, не си взима отпуска, не тръгва на стоп, не ражда изкуствена самота, не се обгражда с хора, не прописва стихове, не слуша различно музика,
Не си води дневник, не спира с четенето, не престава да се люби. Не губи удоволствие, не се отказва от насладата, не пропуска радостта, не залоства смеха си, не изпитва желание да се махне, не бяга. Не говори за себе си, не мълчи на масата, не се оплаква. Просто понякога усеща непреодолимо желание да изчезне в шепите си. Вятърът изпуши цигарата ми, отне правото на устните да всмукват и предават дим и мъгла, на дробовете да издишат. Запалих цигарата ни, но някой друг я изпуши, докато аз гледах вторачено пепелника. Безкраят е в собственото ти тяло, ми беше казал един мъдрец. Всяко едно разболяване е предвкусване на безграничното, защото вечността е само една болест, но просто неизлечима. В 1 часа тя се пробужда внезапно. Оправя нощницата си, става и отваря прозореца. Никой. Докато седмицата се разпада на части, на минути и секунди, удоволствие е да те гледам, разпиляна във времето, отшумяваща и бездънна, каквато беше докато събирах нещата си и преди да си тръгна окончателно ти казах: 7 години съвместен живот не напълниха и един куфар. Написах ти стихотворение на една салфетка в кафенето отсреща. В него съм при теб, разхождаме се из града, гадаем чуждите говори и историите на местата. Деня на моето заминаваме ставаме прекалено рано, не те будя и когато облечен тръгвам към вратата, оставям салфетката с стихотворението на масата в кухнята, да я подложиш под кафето си, когато се събудиш, докато аз летя над пухкави като бита сметана облаци. Искаха да си разменят местата, той щеше да чака в апартамента и в Ню-Йорк, да дойде един приятел, за да отидат на плаж, докато тя щеше да вземе самолета от Кьолн за София и да купи свещи за вечерята, за да украси масата, когато той се върне и внесе в дома им мириса на крем и слънце. Но приятелят не дойде, а самолетът закъсня. Така на него му се наложи да излети, а тя остана сама до вечерта и си легна, когато той вече се будеше на другия край на света и не помнеше нищо. Крещящите в тишина и непокорство сини очи. Устните, горната от които се разкрива само в усмивка. Плътна и вълнуваща като белек от детството. В глъбката между гърдите най-истинският дом, дланите, шията, бедрата, притискащи пулса ми. Знаеш ли, никой не е незаменим. Дори и аз. В 16:33 в Ню-Йорк Лиза пие следобедното си кафе, гледа намусено несменения пепелник и чете малка книжка с поезия. В 23:33 в София пуша, пиша стихотворение и се питам колко ли е часа в Ню-Йорк. Двете части на света. Аз съм в едната, ти си в другата. Твоята сутрин е в обедната ми почивка. Прибирам се уморен в твоя ранен следобед. Вечерям, докато пиеш следобедното си кафе. И за да ти пожелая лека нощ, навивам часовника за 4:30 сутринта. Малко след дъжда, близо до парка, пред тези сгради от началото на 20 век, тя свири на цигулка, а водата под гумите на колите я акомпанира, докато Брамс гледа Клара Шуман на пианото и композира немския реквием в черното на дрехите й. Тахикардия. Затварям очи. Здравей. Малка смърт. Не мога да си спомня мириса ти. Просто не мога. Изпращам ти последна картичка. Ако отлепиш марката и я оближиш, това ще е и последната ни целувка.